Голяма част от хората не знаят, че могат да ипотекират собствения си имот. Има случаи, в които това се налага по една или друга причина, но можете да ипотекирате собствения имот, за да закупите някой друг. Имал съм случаи такива в практиката си, в които човек иска да закупи инвестиционен имот, обаче не му достигат парите за самоучастие и решава да ипотекира собствения си имот, в който живее, за да му даде банката пари, с които той да закупи инвестиционния имот. Това е един добър вариант, ако не искате да изпуснете някоя хубава сделка. Другия вариант, който съм срещал в практиката си, е хората да искат да продадат апартамента си и да се преместят на по-голямо жилище, което пък обаче да закупят на зелено. В случая не разполагах с тези пари, които им трябваха като начало, пък и да платят голяма част от апартамента, затова решиха да ипотекират собствения си имот, да платят другия имот с лични средства, както да добавят от тях, и след като се пренесат вече в новото си жилище, тогава да продадат стария апартамент и да си погасят ипотеката. За още съвети, последвайте ме!